Мой гост тази вечер е математикът доктор Лъчезар Томов, преподавател в Нов български университет. Ще говорим за това как се развива четвъртата вълна на COVID, след като за днес имаме близо 1900 новозаразени. Здравейте и добре дошли. Здравейте, приятно ми е да съм тук. Благодаря ви, че сте тук и приехте поканата за този разговор. Изобщо, какво да очакваме? Какво показват вашите изчисления и каква ви е прогнозата? Аз, освен че правя изчисления, тъй като нямаме доста данни липсват при нас, нямаме реално преболедувалите по места и по възраст, нямаме информация колко точно могат да се инфектират. Аз затова сравнявам с държави и щати, които са сходно на нас положение. Държава, която е сходно на нас положение, е Русия. Тя имаше доста голяма надвишена смъртност по предишните вълни. Това е показателя, който трябва да гледаме, неофициалната. И сега има вълна, с която има доста по-голяма смъртност, отколкото преди. При същите брой случаи, по-висок брой починали, 800 стигна на ден спокойно и продържа. Други подобни на нас, нашето положение микродържави са щатите като Тексас, Луизиана и Флорида. В Флорида имат 50% вакцинирани, но имаха много слаба вълна от алфа. А при нас няма и 20%. Да, но и пък има много преболедували. И алфа вълната все пак има такъв защитен ефект, защото е прясна, скорошна вълна. Добре, ако съберем, не знам какво се знае за броя преболедували, но ако съберем преболедували и вакцинирани, какво се получава? Трудно се събира механично, защото ние не знаем доколко пази преболедуването хората от инфекция. Аз поне знам хора, които са инфектирани 2-3 пъти, доказано. Не знаем какъв процент ще са защитени. Това, което виждаме по данни, ако сравняваме щати като Мичиган и Флорида, е, че в Мичиган те са с еднакъв процент вакцинирани, но в Мичиган има голяма вълна от алфа, в Флорида няма. И сега във Флорида положението много пъти по-тежко, отколкото в Мичиган. А там Делта удари? Във Флорида? Да. Така че Мичиган имат натрупан имунитет от алфа. Но все пак говорим за държави, които са 50% покрити. Ние сме с под 20. Така че при нас ситуацията е в по-скоро сходна с Русия за рекордна вълна, с рекорден брой починали, рекорден брой хоспитализирани деца. Може да се достигне до двуцифрена бройка на ден хоспитализации. Късно ли е вече да се направи някаква превенция и да се вземат мерки? Никога не е. Когато имате експоненциално развитие на една епидемия, всеки един ден, който отлагате, струва хиляди души заразени и десетки починали. Как си го обяснявате? Защо у нас вакцинационната кампания се провали с гръм и трясък? Няколко фактора. Първо, липса на политическо лидерство. Ние не видяхме миналата година или в началото на тази да се вакцинират политически лидери публично и да приканват всички. Това направи напоследък единствено Бойко Борисов, но също доста закъсняло. Второ нещо, даде се много голяма гласност медийна на хора, които имат авторитет на експерти, които обаче не се държат като експерти, защото те не цитират изследване. Те казват, аз казах, това не е наука. Тези хора застанат професори, доценти, те са цитирали изследвания, те са изпращали изследвания и статии, които са били връщани, които са били отхвърляни, които са били преработвани многократно. И те не са станали професори и доценти с аз казах. А сега те се държат по този начин, говорят абсурдни лъжи, говорят неща, които човек може, без да специалист, тяхната област може да види от самите числа от данните. Отделно, че аз работя в екип с имунолог и с епидемиолог, доктор Гуцело и Великова, вече има 6 статии. Кажете по-конкретно. Какво визирате? Твърдението, че вируса трябва да премине през всички, така ще изчезне, е абсолютно противоречие с така наречената екология на заболяванията, чието математически апарат е точно моя апарат, това на управлението. Вирусите не изчезват след преминаване. Вирусите мутират и се задържат. Понякога има години между различните вълни, както с морбили, понякога са месеци, но те се връщат. Ако няма постигнат чрез стерилизираща вакцина имунитет, не могат да изчезнат. Изчезна едрата шарка заради целенасочена кампания по изчезването с стерилизиращи вакцини. Морбилите, например, са толкова заразни, че се смята, че чисто теоретично е невъзможно те да изчезнат напълно. Защото скоростта, с която се раждат деца и появяват нови податливи на морбили, е такава, че не можеш практически да постигнеш елиминация дори с вакцини. Разбира се, ако няма специални карантинни мерки, както в Китай. Така че идеята, че всъщност вирусите стават по-безобидни, това е една от актуална научна теория за атенуация, тя обаче не отговаря на... тя не важи за всички ситуации. По-безобиден вирус, не точно вирусът става безобиден, мутациите на вируса, които са по-безобидни, могат да се задържат в общности, които са с малък брой членове, наистина малък, под някакъв критичен прак, които са разпръснати далеч и не са много мобилни. Което няма нищо общо с съвременното човешко общество. Показвате, понеже всички очакват едва ли не COVID да стане една лека хрема, аз февруари месец това казах, никога няма да се случи. Февруари месец казвах, че той ще стане по-заразен и вероятно по-смъртоносен. И след това дойде алфа вариант. Видяхте, че е така при него. Сега идва Делта.
като може да не се види пряко нараста на леталитета, но значително по-голям процент влизащи в болница. 7,7% влизаха нашата есенна вълна, 15% влизаха нашата пролетна вълна от активните случаи. Значителното увеличаване на хоспитализирането означава значително отложена смъртност по-късно. А за сега какво показват моделите? Казахте много по-висока смъртност. По-висока хоспитализация, по-тежко преболедуване. Високата смъртност може да се натрупа с годините, защото това са увреждания на органите, които водят съответно. В Англия около 12% от изписаните от болница до 6 месеца ги приемат обратно и почиват. Почиват до 6 месеца след изписване. Особено преминалите през интензивни отделения. Както казват и колеги, които лекуват, аз им бях скоро дружество на кардиолозите в едно техно заседание, изписаните от интензивно не са, особено повечето хора, те не са изобщо адекватни и възстановени, когато са изписани. Те са с поражения. Така че по-тежко боледуване означава по-голяма тежест на здравната система. Също има директни икономически щети от една епидемия, отложени за това, че има страшно много хора приети в болница, които след това ще станат клиенти на болниците дългосрочно. Аз абсолютно приемам това, което казахте, и смятам, че вината на медиите е много голяма за провала на вакцинациите, защото непрекъснато се даваше думата на хора, които бяха буквално антиваксърски настрани. Нека да им се дава, но диспут, и този диспут да е по правилата, и да има също тях хора, които могат да цитират следвали, могат да цитират CDC, които са също експерти в тази област, обаче действат като учени в диспут. Нека да има такъв диспут, да се срещнат. Тогава се модерират самите мнения на тези хора. Имаше такъв диспут по една телевизия, в която срещнаха такъв антиваксър с специалист, който обаче се държи научно. И съвсем други бяха мненията. Те, когато имат опора от някоя тяхната общност, по ситуацията се получава съвсем различно. Да се оставят така да говорят без диспут, когато казват такива тези, които противоречат на консенсуса на учения, е изключително опасно. И, за съжаление, това наистина точно злоупотреба с авторитет. Добре, вие упорито някак си не искате да назовете горна граница на брой новозаразени като период, време. Какво показва модела? Също, какво да очакваме? Аз в момента правя модели за една седмица напред, тъй като има страшно много неизвестни. За една седмица напред ще стигнем до 2 септември 300 на 100 000 14-дневна заболеваемост. В момента ефективното число спада. Беше 1,6 рекордно, сега около 1,3, 1,2. Това е всеки болен колко души заразява ли? Да, 10 души вече заразява 12-13. Да. Което означава, че това спада надолу в момента. Числото спада, но това, докато над едно, ние сме в експоненциален ръст. Но вече експоненциален ръст е по-бавен. Това е сезонен ефект на август. Когато хората се разпръскват, спада предаването. Тоест предава при големи групи от хора, които са на гъсто. Съответно, най-добре е при затворени помещения. Това са големи фирми, това са магазини, това са нощни барове, това са училища без мерки, това са такива помещения. Разбира се, вече се продава доста лесно и на открито, макар и по-трудно, отколкото на открито. И добре, колко трябва да стигне бройката на новозаразените на ден, за да предположим, че евентуално сме в пик и след това ще тръгне надолу обратно? Ами ако знаехме колко са преболедували и колко могат да се реинфектират, можехме да кажем точно кога ще е пика. Обаче също, понеже не може да кажем кога ще е пика, ние чакаме да видим тенденция в случаите. Т.е. нарича се смяна на режима, да засечем кога се променят характеристиките. Разпределение, т.е. средна стойност, дисперсия, която се променя тези характеристики на вълната, от тогава може да почнем да предсказваме отново. Ние, но не знаем кога ще настъпи този момент, даже този момент може да се нарече случайен, тъй като зависи от поведението на хората. А в други страни как са се разгръщали тия пикове на Делта? Ами, както казвате, те не са лесни за предсказване, защото има най-различни мерки, които се взимат от държавите, които също не са предсказуеми, тъй като са обект на политическо решение и също зависи от движението и действието на хората. Понеже хората, когато виждат около тях болни, те започват да се пазят, те се крият. Така че ще има пик, но трудно се каже кога, но вероятно ще е по-къса вълна, отколкото беше вълната предишните две, защото сега е два пъти по-заразен от първия вариант. Това означава, че мине много бързо. Разбира се, аз се надявам да не го остава да мине максимално бързо, защото може да стигнем рекорди с активни случаи, които са значително над предишните рекорди. Ако сме имали 100 000 активни случаи есента, въпреки много преболедували, само може да има 200 000 на време, защото ще бъдат много кратък период от време. Аз това не мога да си го представя да имате 30 000 души в болница. Така че не е добра идеята. Няма толкова легла. Така да е за болницата. 30 000 души, да. Представете, които са в без кислород. С перуански сценарии. В Перу починаха почти 200 000 души от 30 милиона население, което седна възраст обаче 30 години. Ние сме 44. А риска расте експоненциално с възрастта. Това е просто огромна разлика. И това, защото в Перу кислород нямаше. Мина много бързо. Даже две вълни минаха много бързо през 6 месеца, без който някой да им се противопостави, заради огромната мобилност на населението. Въпреки опитите, защото тези имаха много мерки, но не успяха с тези мерки, защото просто там е така структурата на населението, младо и много мобилно, че не можаха мерките да се задействат. Ами,
Ние имаме някакви мерки, но те изобщо не се спазват. Имаме ли ги, ако не се спазват? На морето надали може да видиш някой да ходи с маска? Това е чисто философски въпрос. Има ли мерки, ако не се спазват? Всяко такова неспазване струва живота, но според мен основно хората не разбират природата на инфекционното заболяване, защото тук просто грамотността е слаба или е много тясно специализирано образованието. Хората не я разбират и когато мислят за маски и за ваксини, мислят само за себе си. Те не разбират, че са част от нещо и че всъщност решението на всеки един човек влияе директно върху всички останали. Това не мога да го разбера, защото това е сложна тема и не са подготвени за това. И в една такава нова ситуация за България, защото ние през последните 100 години такова нещо сме имали, те не могат да вземат добро решение, особено когато има дезинформация системно. И разбира се, комуникационната политика на правителство, на такива организации не е модерна, не е добре направена. Виждате как, примерно, има разследване на Нью-Йорк Таймс, в което дават различни скептици за ваксините, някои от които вече са налегло на кислород, които говорят за свободата и личния избор. Един от тези интервюирани, ден по-късно след интервюто, почива от тази болест на 50 години. Тоест да дадат човешките истории, да видят хората какво е самата болница, да видят какво се случва. Ами в момента най-често се дава за пример как Делта варианта пробива ваксините. Как новозаразените в Израел, новозаразените в Великобритания, да кажем, където имат над 70% вакцинирано население, били вакцинирани. А дават ли, че в Израел почиват 10-20 души, в Русия 800 000? Или дори на сокли от населението пак е многократно по-ниско? А що не покажеш кое в Тексас? В Тексас вече връщат децата. Няма къде да сложат деца в интензивно. По едно дете на 100 000 от възрастова група, това е около 15, да кажем, деца на ден България да идват. Ние имаме, от които 5 за интензивни легла, ние имаме 5 интензивни деца. Ние въобще не имаме детска болница. Имаме 5-6 интензивни легла в София и всеки ден да видят по 5-6 интензивни. Всеки ден видят 5-6 интензивни, а ви имате 5 легла, в които лежат по една седмица поне. Аз няколко месеца по-късно вълна от този имунен синдром, който има децата тежки, които прекарват. Добре, каква е истината всъщност за ваксините и за Делта вариант? Ваксините са изключително ефективни, поне в рамките на 6-8 месеца, в това да ви спасят вашия живот и да ви спасят от тежко боледуване. 90% ефективни са всички ваксини. Като най-ефективни също изобщо да се заразите са тези, които са РНК с висок брой антитела. Защото антителата след вакцинация са 100 пъти по-високи, отколкото след боледуване. Високият брой антитела е причината по-трудно да се заразяте изобщо симптомно. Но при РНК ваксините по-бързо спадат тези антитела. И моето лично усещане е, че в България някакси управляващите не смеят да вземат мерки. Защото министър Стойчо Кацаров направи опит да направи такава положителна мярка за заведенията. И щеше да разреши 100% капацитет и заетост при вакцинирани служители, вакциниран персонал и проверка на това дали гостите на заведението са вакцинирани. И някак си обществото скочи на... Ниско доверие към държавата и слаба комуникация. Ето разликата с Сърбия, България и Сърбия. Защо Сърбия са толкова добре вакцинирани? Сърбия има доверие към държавата си. Не защото държавата има много по-добра от нашата. Тя става по-добра, защото има доверие в нея. Няма доверие в държавата си, това държи слаба. Значи няма доверие към нашата държава институции и връзват ръцете. И те се опитат да направят нещо, но всяка среща съпротива. Тук, разбира се, лоша комуникационна политика. Отново опираме до това, че цяло го имахме година и половина да се види всичко, да се види колко е тежко заболяването, колко е тежко лекото прекарване при младите хора, които после 3 месеца не могат да ходят по-бързо 3 км в час, защото ще получат сърдечен удар и на стенокардин. Не се говори за това колко хора стават импотентни след леко боледуване. Не се говори какво случва с мозъка на хората след леко боледуване. Спада на IQ, дори след леко боледуване, е сравним с уловно натравяне. Това не се говори. Защо не се дава достъп на тези специалисти, които лекуват болните, да опишат какво се случва, да опишат кого спасяват, да говорят сега в момента, че са примерно Германия, само невакцинирани хора има в тези интензивни отделения. И не са германци, това са хора, които не са родени в Германия, това са хора, които са германци по-късно станали, от Източна Европа основно. Само те са вътре вече. Не се говори и за тези неща, които се виждат. Те хората не знаят какво означава синтезивно болен. Синтезивно болен означава, че във всяка една секунда, когато гледат болния, той може да изпадне в тежко състояние. Ти не можеш да тиш, ако си тези на сестра до туалетната. Трябва някой да те смени. Ако тиш туалетната свърши, той вече може да умря. Или пък не се говори толкова за това, което се случва. Вярно, рядко е. Сега няма да чак толкова рядко. Това е синдром при децата. Обаче, представете си, 16-годишно момиче напълно здраво го лекуват 40 дни. Първите 7 дни тя с 40 градуса температура. На 8 ден прави тежко състояние на прага на смъртта, клинична смърт. 7 часа изваждат от нея. 7 часа се борят тя да се върне в нормално състояние. След 3 дена отново. Това е 7 часа отново. След това се стабилизира в едно доста тежко състояние за няколко седмици, след това пак се влушава и се изпраща Пирогов.
и там я спасяват. След като спасяват, тя получава инсулт. И след тези 40 дена, още 60 дена, тя трябва да се възстановява да стане нормален човек. Напълно здраво, 16-годишно дете. Можете го това по 10-20. Защо? Защото е много заразен вирус, стигна до всички, ако не се контролира. И е вероятно по-тежък, заради многото. Умножете тези ситуации по 20-30. Родителите на тези деца, дали за тях е много рядко това нещо? Ами за починалите има 11 починали деца. Сега може да станат още 20-30 да има. За тях дали ще бъде весело? Ай, не всички са регистрирани. Аз това, което знам от лекари, е, има 6 годишно починало в Пазарджик. Майката е тествана, то не е. Тоест пневмония, майката е с COVID. Дете почиват. То не е отбелязано официално. Ами тези? Добре, има ли нещо, което бихме могли да направим, да предприемем като мерки сега, веднага? Изключително лесни неща има, които всеки човек може да направи и наистина са ефективни, дори въпреки делта. С ефективна маска от порядъка на KN95-94% филтрация, да ходите с нея. Не, не тежи. Аз дори тренирам тежки, тежести с нея. Клякам 200 кг с нея. Може да се носи. С една такава маска, с това да не ходите на големи партиите и купони, да събирате по 3, 4, 5 приятели, не се събират по 50. С това да ходите на открито, да забавлявате, да ходите повече на планина. На планина няма социално... На футболен матч? На футболен матч са заразително, ако ходите само вакцинирани, защо не? Може да ходите на места, където са само вакцинирани. Колкото и да се заразят вакцинирани, първо все пак... Нали има тежка съпротива срещу такъв тип мерки? Да могат да се ходят, да могат да се пускат само вакцинирани на определени места? Тогава по-лек вариант. Има жестока съпротива. Да не е само вакцинирани, обаче вакцинираните, например, да са с наполовин цена или безплатно. Да има някаква по-мека форма на фаворизиране на вакцинираните. Тия мерки работят ли? Такъв тип мерки? Ами навсякъде се ползва с най-различни комбинации. В Франция, в Германия, в Кипър, нали, не можеш да седнеш да изпиеш едно кафе без да покажеш сертификат за вакцина. Абсолютно. Аз даже лично мисля, че България работи държавното, колкото и да не искам да говоря, че по байто още е по-добре, държавното задължаване. За всички, които получават заплата от държавата, държавата трябва да наложи като задължение да се вакцинирани. Може да има и неналагане на задължение. Може да има. Физико са частни бизнес. Може да има финансов стимул. Вземи 100 лева срещу вакцина. В частния бизнес, по мен, даже и той може да задължава. Защото този човек после на държавата излиза много повече пари, отколкото ако му дадеш 100 лева за да се вакцинира. Изключително скъпо лечение, да не говорим, за те първи ще излизат изследвания колко скъпо е под лонг ковид, колко е скъпо лечението на тези, които са били изписвани. И въпросът е как трябва да се комуникира това нещо, как може да стане. Ами трябва аспекти по пиар и по реклама, за които да се говори, и трябва да има положително отрицателна част. Както се види ползата от това? Свободата на движение. Вакцинирайте се, да може да ходите навсякъде. За да не ви искат пари за тестове да минавате до Лондон. За да не ви питат за едното нещо, свободата на движение. Другото, вакцинирайте се, за да може да се виждате с баба и дядо. Нали? Тук вид стимул, послание е да се покажат на някои хора, които са по-състрадателни по природа, но са просто скептични, да им се покаже какво се случва с това заболяване. И най-ще се говори на хората, че те не се го правят за себе си. А затова казвам, че има роля за задължаване в тази ситуация. Също както и данъците са задължителни. Защото както не плащат данъци само за себе си, това е колективна застраховка. Днес сте богат, преуспяваш, имате бизнес, плащате данъци. Идва до година, идва срив в пазара, вие фалирате, държавата ви издържа, помага с квалификацията. Колективна застраховка. Защото вие нямате винаги вечно здрав, бодър и щастлив. Никой не ви го гарантира. По същия начин и ваксината е колективна застраховка. И всяко решение на всеки човек засяга директно всички останали. Всъщност това е проблема на биологията, че те не могат да се разбере през призмата на някои видове философии, свързани с индивидуалния избор, защото вируса не различава индивиди, той вижда видове. За него има вид човешки, за него няма индивиди. И това е големият проблем, че хората не могат така да мислят, защото това е сложно мислене и не се отразява много места. Той не се и учи това в България. И не са свикнали с подобен начин на разсъждение. Докато, например, в Източна Азия са свикнали, освен че образованието е многократно по-добро, те се сблъскват с тези проблеми по-рано от нас. Многократно. Всички там идват тежки респираторни, 60-те години още. И този проблем с образованието е много сериозно в България. Двоен. По принцип слабо образование и второ, липсата на такъв опит с подобни ситуации, който да ни научи. Като заговорихте за образование, какви са очакванията ви за учебната година? Какво ще се случва? Онлайн ли ще са децата? Би било чудо, ако на 15 септември не сме в тъмночервената зона. А тази тъмночервена зона 500 на 100 000, в Германия тъмночервена е 200 на 100 000. Някои места и 100 на 100 000. Мисля, ако не сме 500 на 100 000, ако не сме в изключително интензивен момент от епидемията на 15 септември, би било чудо. Аз имам най-различни мерки, които мога да предложа за безопасно училище, но дори с тях бих предпочел да се изчака 2 седмици. Даже бих казал да не се почва онлайн, да се отложи с 2 седмици учебната година. Просто да се отложи старта на учебната година с 2 седмици. Да се намали с 2 седмици. Защо? Защото миналата учебна година беше най-тежката в историята на учители и ученици. Беше тежка психологически и защото се учи по-трудно онлайн. Иска се много повече мислене от ученика и учителя, за да се научи нещо.
беше много по-морително за всички. А учителите след 1 юли, те не, на теория са във вакансия, на практика не са. Основно от работа. Това е психически изцежащо, изтощаващо. А някои от тях преобладуваха също. Немалко. И това беше тежко психически за деца и за възрастни. Аз просто би ги наградил тази година с 2 седмици по-малко. С нашето образование това няма да е фатално. Нека не се лъжим, че нашето образование ще бъде ефективно. Добре, чисто хипотетично, математически модел. На 15 септември сме 500 на 100 хиляди. Абсолютно реалистично. Две седмици по-късно, къде бихме ми били, според вас? Ами 500 на 100 хиляди ще се направи някакво затваряне и ще спадне за 2 седмици. Ще започне да спада. Тоест, с 2 седмици можем да спаднем под 400 на 100 хиляди. Под 400. Когато се вземе такава мярка и се изпълни. Ако не се вземе и се изпълни, както казах, не сме сигурни в точния момент на пика, кога ще бъде. Казвате, имате мерки, които могат да сработят при учениците в училище. Да, но не при такова високо ниво. Какво може да се направи, за да не излизат онлайн да учат тази година? На първо място, тестване. Ежедневно тестване на някаква случайна част от учители и ученици. Или комбинация от насочени случайно. Като си представя групи родители, как и срещу това веднага ще скочат? Ами, да си идват вкъщи. Да. Не може всичко да получите. Избирайте кое искате. Тестването е много ефективно, защото болестта се разпространява чрез хора без симптоми. Това е основният проблем, асимптомното. Тестването отразява именно този риск. Другото нещо, намален размер на класните стаи. Тоест, бройката ученици да е наполовина. През ден да ходят на половин, както примерно Бавария ходят. Намаляването два пъти на групата сваля риска поне 4 пъти, защото вируса следва парето принцип. 2% от хората носят по всяко едно време 10% от вирусния товар. Тоест цялата работа вършат малко на брой свръхпродуктивни хора. Така че когато заради това свръхразпространение отразването на групата просто сваля драматично заразяването. Правите ги на половинки, сваляте многократно риск. Носят маски, още сваляте риск. И вакцинация. Разбира се, вакцинация по всякакъв начин, че децата сега не мога да издължаваме, както те не са на заплата, но могат техните родители да се вакцинират, защото така защитават децата си. Освен това, децата вече от 16 години насам е напълно одобрена на Pfizer. Вече не е експериментална вакцина, да, която нашите световни елити ни налагат, тя е напълно одобрена. Да, приготвил съм видео точно на тази тема. Така че всички над 16 спокойно могат да се вакцинират. Аз обещавам, че ако до 4 години са мъртви, ще им върна парите.